Okay. Валя от 20, фирмата 20, общо 40 живи и здрави и кика клик. Знаеш, не то хубаво знаеш. Нема што да ти кажа. Заповядай. Окей. Okay. Айде да ве на те редин ту мен. Ваши фирма. Създаряването. Извинявам се към всички гости. Хайде! Гумата! 20! Голем Техан, голем Техан, нагалък. Хайде бе на Карика! Хайде маче на Дирик! Хайде маче на Дирик! Точки за оркестъра, 5 за диджей Киро, жив и здрав. Рамзи the best. Ама къде аз са нашти кели, къде е повече нашти албена повече кели. Thank you.
Čeka top 10 za Senčo šampiona. Ajde šampion. Ma kelzala tu zali. Thank you.
си шампион. А се че него до семейство подарява 200 лева и 20 оркестъра. Жив и драго си шампиони. Продължаваме старите гости. Айди фамилия Бенкати! Айди фамилия! Айде да ви накарика!
Yes, sir. Shit!